Здравейте всички от Guns N' Robots, аз съм Понк и това е специален туториал за вас. Как да си смените ръката или батерията. Първо избирате ляв и след това дясен бутон. И да, върху шасито, върху борито ляв и дясен бутон. След това отивате в тезгяха, избирате иконката с борите и натискате модул. Това ще ви покаже всичките в този случай бори, всичките борите, на които сте сложили батерия или имат повече от една част. Слагате борито на тезгяха и го разрушавате, т.е. не разрушавате ми, го разваляте. Отново избирате борито и го заменяте с новите си батерии. В този случай на мен не ми трябват нови батерии. Идвате при оръжията. Тук е ново, ако сте си купили средно оръжие, примерно, да кажем, сте си харесали кратешницата и искате не да сложите, но виждате, че не става с това рамо. Трябва да внимавате, защото кратешницата е средно оръжие и трябва за нея средно рамо. Тоест, на средни оръжия слагате средни рамена, на леки оръжия слагате леки рамена. Слагате рамото на тезгяха, ето даже аз ще го направя. Слагате рамото на тезгяха за съответния клас оръжия, след това слагате и оръжието на робота, което искате, слагате новото оръжие на рамото и натискате запази модул. Или просто може да развалите старото оръжие и да използвате неговото рамо. И след това се връщате при робота и изгубявате новия си робот. И сега тук едно нещо е важно. Ако не ви занимава да ходите пак до шопа и да гледате примерно това оръжие, какви характеристики имаше и така нататък. Цъкате върху оръжието и тук отдясно ви се показват абсолютно всичките характеристики на оръжието, на съответната част. Броената, теглото, общото тегло, за рамото общото тегло, скоростта, колко стреля, щетите, вторичните щети, не всички оръжия имат вторични щети, колко енергия хаби на куршум и колко са куршумите на робота. След това, като сте сгубили новия робот, сте готови да влезете в битка. Дано съм ви помогнал. Това беше всичко от мен. Довиждане.